Да взема малко студено. Приятели, отиваме към празника на фестивала на розите. В момента сме на паметника на Шипка. Много е красиво тук. Много ми хареса. Дрога ще да въобще не макарайте дрога. The Faith Conference dated May December 2000. Розата на сцена, тайната роза, розовото масло. Дами и господа, царица Роза е тук отново при нас и тя ще открие нашето шествие. Дами и господа, говори царица Роза Мария Шамбурова и нейните подгласи. Най-прекрасните розички на дизайнер. Принцесите в бъдещето на Розовата долина, бъдещето на град Казанлък, те са живите цветя на земята. детските разказва, че задължението, частно презентацията. Отиваме при един прекрасен блок. Тя преминава пред вас. И да, фестивалът в Венеция може би се защо ще дойде тук в Казанлък. Първи в Казанлък. Ето ни най-малките представители, а там при тях е най-невероятно. А сега също празничното карнавално шествие. Аплодисменти за тях. Но когато говорим за таланти, няма как да не заговорим за Академията за таланти, дами и господа. Тя отвори преди буквално преди месеци, но е място, където се събират деца. Част от тяхното представяне. Напомня ви, че именно тяхно дело е постановката на индивидуално тракийските владетели, наречен тракийски мистерии. Продължаваме с много креативни там. Освен, че танцуват добре, пеят и рисуват добре, се събират много таланти от целия град. А сега школата по бяло и по-пеене да приветстваме и да срещнем Европея. Благодарим ви, че отново си с нас, родини Даниела. Нека да чуем вашите силни аплодисменти за човека, прославил България заедно с Даниела. И той отново се слажда сила на духа. Ето сред нас. А сега да посрещнем и гимнастичните спортни купол, художествена гимнастика Розова долина и техните треньори. Сега ще станем свидетели на нещо уникално и красиво. Спортният клуб художествена гимнастика на Казанлък Розова долина Грация. Сега посрещаме супер балетския и спортуваме, докато се забавляваме. Забавляваме се, докато спортуваме тяхното време. Сега време да приветстваме клуб по спортни нации Роза. Танцуваме с страст, съвтин, с грация да казвате. Клуб по спортни нации Роза с председател Петър Лалев. Съставен е 1990. Грация! Как се чувствате? Всички се чувстват перфектно, а ето ги, може би тези подобни, които полетяха горе в небето от Киара. Един отборен на цел без страх. Брадя само на изпредседател Дори Андер може да преминава. Също да отбележим, че госпожа Стокова получи медал от волейболен клуб. Сега ще ни представят. Те са част от международната мрежа от китайски културни институти Конфуций и отново част от празникът на розата в Казанлък. Модни дизайнер в Китай госпожа Бу
Първи Китайски културен център в София е държавна организация, създадена от Министерство на културата и туризма на Китай. Ето ги, виждате ги тях, ако ви смелявате, че тук хората, както и в цяла България, се славим със своята гостоприемност. Що срещаме винаги, чакаме желаните си гости. Какво следва? Следва ново шум. Готови ли сте да бъдем? Иван Стоянов преминава пред вас Казаной Моторспорт сега. Докато въздухът стане малко по-чист и се чудите как се случи това, сега ще ви обясним, защото... Дами и господа, да изгоним злото и сълпата на рози от фирма Alta Oils, един от най-големите производители на етерични маси. Ето ви нашите бургери, част от нашата стародавна традиция. И да не забравяме, нека да ви чуваме сега. И високо да хвърлят своите листенца от рози, които са набрали рано тази сутрин. Разходи лицето ви сега. Пред вас преминават и апостол Шамил от село Чергарово, както и народно читалище Кончедивите от село Кърчево. Ако извете и за тях, виждате традиционна на тези дами без банкетни пива. Ако извете и за тях, пожелаваме си един ден да изпрезорите до тях. Дами и господа, ансамбъл Искра! На България долината на Пловдивските валежи. И нека всички сега станат на кръга, дами и господа, отблизо и далеч. И нека стъпи по този килим от розови листа. Благодаря на всеки един пристигнал от дом. Остава, как беше? Вода и розов цвят. Долу се пуска гореща. Идеята за този персонаж. Ето там може да се види и Байганю. После, ако искате, може да заснемете, защото там сега има хора. Да. Колко човек от сега чака преди.